Да, във водораслите оплетен, вадиме ли го? Да. Самото намиране на удавника, това е едно облегчение, че работата е приключила и може да си тръгваме от водоема. Не може да се свикне напълно с труповете, но това не е работа в края на краищата и трябва да го преодолееме. Не ме натоварват толкова много труповете, колкото близките на брега. И онзи ден имаше едно удавено 9-годишно дете и за пръв път ми се случи да се разстроя за 3 години. Просто ми беше много тежко. Неприятно и ние гледаме да не ги гледаме труповете, просто изкарваме ги. Въобще под водата не се гледат, отвънка не се гледат. Дърпаме се, за да не ги запомняме тия гледки. Като се прибрах след първия ми труп, сигурно един сапун съм изхабил. Не е тайна. Психологически доста се бях натоварил. Всички, които пристигат при нас, поради така преминават една много добра подготовка в нашите школи. Получават необходимите знания. Физическата на тренера е много важна при нас. Значи, физическата подготовка е номер 1. Нали? Това е ясно на всеки един служител тук при нас. Като Рамбо. Ние тук се опитваме да поддържаме формата си, като изграждаме сами някакви тренировъчни центрове, някакви фитнес центрове, в които малко от малко да можем да поддържаме физическата си готовност, физическото си състояние. Аз съм казал и много пъти съм го повторял, че един пожарникар не може да се изгради като професионалист за 1, 2 или 3 години. Той трябва да има стаж. Трябва да има 4, 5, 10 години стаж. Трябва да е минал през всякакви происшествия. Трябва да знае да овладял себе си, за да може да бъде в полза на хората. Екипа при нас е от изключително значение. Човек за човека е много важен в едно происшествие. Една подадена ръка може да те извади, да те спаси. Просто си живеем като семейство. Човешкият фактор в пожарната я спаси от провал през последните 20 години. Внимание, около 25 деца. За инцидента да се уведоми ръководството на управлението, главна дирекция, оперативния дежурен на столична полиция и евентуално при пристигане ще искат допълнителни линейки от бърза помощ. Внимание, член на районна служба, първи, втори екип, Огромин, град Нова Иска. Влиза внимание с около 25 деца. Аз като началник съм мисля за съвсем различно. Откъде ще се водоснабдя, как ще си направя евакуацията и как ще се включа тока. И нали, как ще мини по пожара. И главно какъв път ще намерим. Ами то само модерно, има GPS, пускаш на GPS и си отиваш. Не може само по GPS. GPS е залъгва в някои улици, да падаме в глухи улици и не става GPS. Не или на живо, не знаеш коя улица е затворена, абсурдно е. 31 единица да слуша. Добре, да, като тръгнем за пожар, ти какво си мислиш? Като цяло сме изтръпнали, в смисъл като тия гробарите, ето като имат трупи, идват с джипката и товарят труповете. Действаш работа, защото ако пък почнеш да ги мислиш тия работи, не могат да си в кондиция. Сградата има инвалид с инвалидна количка, опасност от задушаване. Много често изпитваме трудности, и то огромни трудности от неправилно паркирани автомобили. Малки улички в центъра на София, в които почти е невъзможно да пристигнат автомобилите до мястото на пожара. Налага се ние да местим автомобили на ръце, за да може да мине пожарния автомобил. Налага се да ги преместваме от пожарни хидранти, защото са спряли неправилно върху тях. Пак обръщам внимание на фактора време, който е изключително важен при нас. И никой не си дава сметка, че всичко това може да коства човешки живот. ...117 на място, излиза черен дим от третия етаж на административната сграда. Има деца, които се виждат по прозорците. Поемам ръководството на пожарогасенето и започваме гасене. Искам допълнителни сили от 39 единица. 39 единица. 30, 117 служа. Още допълнителна техника ще трябва ли?
искам да ми изпратите всички стълби, които имаме. Брак 117 изпращане. Значи, от вас смесена водопроводна линия посока втория етаж на сградата. Постави! Евакуация на деца, разузнаване, изваждане на децата съвместно с гасителната линия. Давайте, момче! Давай линията! Имаме пожар на третия етаж. Защитаваме съседна сграда, съседен обект, който е петролна база. Петролна база. Добре, значи, там са предвидени нещата за предвидени са неща, предвидено е всичко. Добре. Действаме, то ще заминаваме. Влизайки в ада, т.е. там, където е много висока температурата, ние не може да видим навътре, да различиме какво става. Ние виждаме плана. Държа. Стоп. Добирай. Дигам нагоре. Внасяме. Стоп. Готов? Тръгва. Давай. Господин директор, в момента сме извършили евакуация на 26 деца. Пожар е локализиран на третия етаж. Гореше една стая, пожара бе се прехвърлил в съседна стая. Всички деца ли са изведени? 26 деца сме извели, търся контакт с учителката да ми каже това ли е точната бройка на децата.
В същото време съм разпоредил една линия за защита на съседен обект, който е петролна база. А децата къде се намират? Децата се намират в момента евакуирани с автомеханична стълба, евакуирани по вътрешни стабилни стълбища и се намират при родителите. Едно детенце липсва. Едно детенце липсва. Къде е според вас? Добре. Двама души с теб. Господин Тошев, може ли с мен? Нашия труд се оценява и нашата работа тогава, когато отидем на мястото на пожара, когато си свършим работа и тогава вече хората казват: момчета, вие сте голяма работа, вие сте велики. Вие сте институцията, която работи в тази държава. Thank you.